България има над 400 стратегии и се създават само нови и нови и нови стратегии. Техният брой се увеличава. Може би това е първият случай, в който ги намаляваме и обединяваме две стратегии в една. В момента в Закона за енергетиката съществува понятието енергийна стратегия, в Закона за енергийна ефективност има стратегия за енергийна ефективност, две стратегии, които трябваше да бъдат приети. Едната беше приета 2011 година, другата продължава да не е приета, другата продължава да се работи по нея, не знам по какви причини. Нещо повече, това са два взаимообвързани проблема, тъй като в стратегията за енергийна ефективност се разработват онези мерки и политики, които позволяват на държавата да се отнася по-рационално към енергията и съответно да се уточняват какви количества енергия въз основа на мерките, които се вземат при съответните финансови разходи, ще са необходими в бъдеще. Тоест, ние в момента имаме една стратегия, която определя генерирането и мощностите, които са свързани с енергетиката. И тя някакси не се чувства обвързана с стратегията за енергийна ефективност. Затова в момента предлагаме обединяване на двете стратегии. Стратегия за устойчиво енергийно развитие, където на базата на развитието на политиките в частта енергийна ефективност, мерки за рационално използване на енергията и прогнозно необходимости от енергия в бъдеще, ще бъде разработена втората част от тази стратегия, която ще гарантира съответните енергийни мощности, които да посрещнат потреблението на и необходимостта от такава енергия. Това е идеята и мисля, че в комисията успяхме да разберем за какво става въпрос. Надявам се и вие да подкрепите това предложение. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Ерменков. Реплики? Не виждам.